Вие няма да минете в новата земя, докато не се отървете от цялата стара карма, защото това е, което ви връзва с колелото на кармата и с земята. Ако продължавате да се връщате, за да я изплатите, не можете да продължите напред, докато сте заседнали да я изплащате. Предайте се, пуснете миналото, освободете старото да си отиде. Причината за много болести, причината за всичките ви проблеми е задържането на боклуци от миналото и багажът, който носим със себе си. Те ви тровят на всяко ниво. Стига се до момент, в който няма значение дали си била малтретирана като дете, кой те е предал, изоставил, няма значение. Трябва да ги пуснеш. Няма значение дали съпругът ти изневерява. Трябва да го пуснеш. Трябва да простиш на всички. Трябва да ги пуснеш или няма да си тръгнеш. Имам клиенти, които казват: не мога да им простя. Не знаеш какво са ми направили. Но докато си мислят това, те се държат за карма. Тоест, те ще трябва да се върнат и да го направят отново със същите хора, същите обстоятелства, само че следващия път по-лошо. Те обикновено казват: не искам да правя това. Но им казах: по-добре да се отървеш от тях сега. Знам, че не ти е лесно. Знам, но можеш да го направиш. Освободи се от целия товар, от целия боклук от миналото. Ние носим целия този багаж със себе си и трябва да го пуснем. И тогава ще почувстваш такова прекрасно облегчение, когато го направиш. Абсолютна лекота. Така че казвам на хората какво трябва да направят. Дори човекът, на когото си ядосан и имаш всички тези лоши чувства към него, дори да си предадена, изоставена, трябва да го направиш. Ти можеш да го направиш и с хората, които вече са напуснали земята. Ако човека е починал, ти все още можеш да освободиш тази карма. Не е нужно да ходиш при човека и да се изправиш лице в лице. Това е много трудно да го направиш. Но ти можеш да го направиш мислено. Когато дойдеш на тази земя, ти сключваш договори с всичките тези хора, с които ще се опиташ да се справиш с тези неща и да балансираш кармата си. Не е толкова лесно и не винаги се получава. И отново засядаме в същия коловоз. Така че им казвам: ти ще направиш следното. Представи си как разкъсваш договора с този човек. Опитахме се. Кажи им: опитахме се. Ти правиш това мислено. Опитахме се. Наистина се опитахме, но не се получи. Нека скъсаме договора. И си представи, виж как го скъсваш и го изхвърляш. И казваш: аз ти прощавам, освобождавам те, пускам те да си тръгнеш. Ти върви по твой път, аз ще си тръгна по моя. Ние не трябва да сме свързани повече. Трябва да го мислиш сериозно. Трябва да вярваш в това. И когато го направиш, те вече нямат власт над теб. Може да се опитат. Може да се опитат да натиснат бутоните ти, защото те знаят кои са бутоните ти и как да ги натиснат. Но ако наистина искрено ги освободиш и ги пуснеш да си отидат,
няма да имаш повече проблеми. Те ще се опитат, но няма да се получи, защото си се променила. Второто нещо, от което трябва да се освободиш, е страха. Страхът е много парализираща емоция. Ако не разбираш нещо, ти се страхуваш от него и докато имаш страх, ти си свързан с старата земя, защото оттам идва страхът. Затова казвам на хората да не се хващат на нещата, които виждат по телевизията. Не се хващайте на това какво пишат във вестниците и онлайн. Мислете сами. Мислете за себе си. Всичко е за да генерира страх. Църквата също е такава. Генерира страх. В новините има страх. Докато те генерират страх, това ще ви държи потиснати. Добре, всичко е различно. Всичко около нас се променя и става много финно. Да. Започваш да забелязваш малки промени в себе си и около теб. Малки неща, които са различни. И осъзнаваш колко важно е времето, в което живееш. Много вълнуващи неща се случват. Да, така е. Затова е много важно да не даваш силата си на никого. Трябва да се освободиш от целия този страх. Тогава няма да бъдеш обвързан с старата земя. Така че тези две неща вие трябва да направите. Ако ще напредвате и ще следвате новата земя, която ще бъде славна и прекрасна. Освободете се от кармата си и се освободете от страха си. Стъпнете в силата си.